много така и събра напрежение. Не мисля, че... Това подбор, за да толкова кръга да нямаме победа. Имахме мал шанс, но пък днес на покри. Мисля, че Левски в първо време играха по-добре, имаха повече положения. Но и при нас нормално беше това отсковаване. Толкова време не можехме да стигнем до победа. Но пък второто почнахме по най-добрия начин. Вкарахме гол. Имахме още шансове, но най-радващо е, че взехме тези три точки. Надявам се от тук нататък и положителните неща, които стават в клуба и този резултат, да ни даде повече така спокойствие и повече амбиция за следващите матчи. Мисля, че и миналите мачове не сме играли чак толкова лошо, но липсваше късмета. Разбира се, тези новини са положителни не само за нас, за хората, които работят около нас. Аз съм трета година вече, живявам много тежки моменти. Надявам се от тук нататък да имаме по-добро бъдеще и по-добри резултати, разбира се. Мислиш ли, че в днешния матч Левски ви подцени с оглед на представянето до сега? Аз не мисля, Левски първо време играха доста добре и наистина имаха 2-3 шанса, които така мисля, че бяха 100% за гол. Няма как да подценят отбор като Локомотив. Няма нищо, че имахме две точки до сега. Не би трябвало да сме подценили. Бе близо отново да се разпишеш. Този път градата ти попречи. Как казвам, да, имаше хубаво вече да вкарам, но най-важното е, че така психически падна напрежението от нас с тая победа. Няма значение, че е 0-0. Важното е, че победих.